И смятах въобще да запази дългосрочно мълчание. Медиите така ме съветват в повече случаи моите адвокати, но в един момент вече атаките по различен повод, които тръгнаха, минаха една определена граница, която аз така мога да приема вече за нормални. Но и това засягам всичко, което се случва от известно време насам. Те минаха една определена граница и аз смятам, че трябва да говоря с няколко думи, да пиша каква е ситуацията, как аз се възприемам, защото тя засяга не само мене, тя засяга и мои близки хора, моите семейства, мои близки приятели, мои партньори в бизнеса, как ще засяга и нашите вестници, нашата медийна група, защото ние са свързани с... Защото очевидно, че заради нашата, нека да си говорим истината, аз съм самоотховен, заради една медийна война, която се води, би трябвало да се води с конкурентни и пазарни средства, но очевидно се използват и други методи.